Въпрос 2. Холестеролът, за разлика от тестостерона, е А. Стероид. Б. Пръстеновидна молекула. В. Неразтворим във вода. Г. В плазманемата на животинска клетка. Решение. Нека разгледаме подробно предложените отговори. А. Стероид. И холестеролът, и тестостеронът са стероиди, отговора отпада. Б. Пръстеновидна молекула. Молекулите и на тестостерона, и на холестерола са пръстеновидни, както можете да видите от структурните им формули. Отговор Б отпада. В. Неразтворим във вода. И двете молекули са липиди, което означава, че те са нелетливи вещества, които се разтварят в органични разтворители, като етер, ацетон и масла, но не се разтварят ефективно във вода. Отговор В също не удовлетворява условието да намерим разликата между двата стероида. При това положение верен може да бъде само отговор Г, в плазманемата на животинска клетка. Холестеролът се намира в плазманемата на животинските клетки и е от съществено значение за тяхната структура и функция. Тестостеронът от своя страна се среща предимно в гонадите, които са мъжките репродуктивни органи. След производството си в гонадите, тестостеронът се разпространява в организма чрез кръвоносната система и може да влияе на различни тъкани и органи. Не пропускайте да се абонирате за канала на Матура Биология за още решения и интересни теми.